Народна дума на Галина Белоглазова. Съчетание с лента. При оценка 9,95 ще се изравни с Диляна. При максимална оценка 10 ще стане европейска шампионка. Трябва да има движение, не веднъж. Не подчертава ли това правило основно? По-моему, по-голяма вероятност има да видим оценка 9,95. Вие виждате очарованието на Белоглазова, как топло и радушно е посреща публиката. Съчетанието беше изпълнено без груби грешки. Съвсем естествено предпазливо, защото и за Галина това е големият шанс в нейната кариера. Тя още не е била абсолютна шампионка. Но моментите, на които обърнах внимание, ме карат да мисля, че максимална оценка не бива да се получи, особено голямото изхвърляне на лентата, където статично просто стоеше отдолу и изчакваше уреда.